внимание към Пламен Горанов, който се самозапали преди повече от 7 месеца на входа на община Варна на 20 февруари и почина в болница на 3 март. Негови приятели, един от които е тук, Димитър Събев, той е журналист, колега от списание Тема. Ще включим и от Варна Радостина Петрова, приятелка на починалия Пламен. Поставят въпроса толкова месеци по-късно, къде е истината и каква е тя. Добро утро, добре дошли. Не стана ли известна добро истината? Добро утро. И разгадали се онази загадка, която може би трябваше, не знам, да излезе истината от нея, записите, които показваха всъщност какво се е случило. Знаете ли, абсурдът е в това, че тези записи ги има и те ще ни дадат отговор на всичките наши въпроси. Всички спекулации, надявам се, ще престанат, защото запалването на пламен, дали е само запалване или е запалване, просто е запечатано миг по миг на тези записи. Абсурдът е в това, че при положение, че тези камери са монтирани на публичната сграда община Варна, те са частна собственост. И с някакви сложни, процесуални, аз не знам какви точно мерки, прокуратурата, значи първо районна прокуратура Варна, оттам нататък по-више стоящите по иерархията, спестяват на обществото информацията какво е запечатано на тези записи. Само да кажем, че всъщност пламен се самозапали пред общината в Варна една сутрин. Една мъглива сутрин, в 7:30 часа, доколкото имам информация, пламен с две туби бензин и една раница пълна с някакви неща и един плакат застана, тръгна, качи се по стълбите пред община Какво Варна. Какво пише на плаката, да припомним? Това е нашата най-голяма карта, заради която искаме справедливост и истина, защото на плаката пишеше оставка на Киро, става дума за кмета Кирил Йорданов и целият общински съвет до края на работния ден, 17:30 часа. Къде са записите в момента и защо пак казвате запалване или самозапалване? Тук има ли съмнение към днешна дата? Запалване или самозапалване? Точно за това става дума. Прокуратурата ни разсейва нашите съмнения. Самият факт, че на плаката е пишело и ултиматум, че пламен смята да се запали 9 часа по-късно, отколкото той действително е пламнал, говори, че е настанала промяна в неговите планове. Какво се е случило, какво би могло според вас да се е случило различно от това, което смятам? Доколкото го познаваме, а ние го познаваме от много време и приятелите му смятаме, че това е един много достоверен сценарий, той е влязъл в конфликт с охраната на общината. Охраната на общината е действала неадекватно. Ние смятаме и вярваме, че тя го е провокирала. Пламен имаше много изострено чувство за истина и гражданско чувство. Той смяташе, че като гражданин има право на... Само да уточним, провокирала отношение. Какво означава? Някой друг го е възпламенила, той се е полял или какво си представяте, че е станало по време на този конфликт или... Или е бил словесен конфликт, който го е накарал той да се самозапали. Не разбирам. Много мога да ви кажа. В случая ще спекулираме. Mm-hmm. Лично нашето мнение е, че имало и физически досек между охраната, тъй като разполагаме с анонимни снимки, които показват, че са горели две неща. Едното е самото тяло на нашия скъп приятел Пламен, а другото е неидентифициран предмет. Който гори. И има какво? Снимки, на които се показват два огъня. Моята лична хипотеза е, че някой от охраната се опитал да го прегърне, да го обезвреди, докато другия, примерно, дори му штракне белезници или аз не знам какво. Пламен, който беше изключително силно момче, се е измъкнал и е штракнал запалката, да покаже, че е искал да... че намеренията му са сериозни. Тоест, при това физическо съприкосновение се е стигнало според... Да. И какво е какво? И от... Вижте, можем само да гадаем. Разбирате ли, колеги, въпросът е в това, че ние гадаем, ние познаваме пламен. Виждаме, примерно, около 7... В нашата една голяма петиция сме написали 7 косвени улики, заради които... имаме основания да искаме повече яснота. Само с риск да спекулираме. Предполагаш, че след като сте опитали по някакъв начин да го спрат, той искал да демонстрира, че държи запалка и се е стигнал до това нещо. Предполагам, че да. Има доста косвени улики, които ме водят точно към това заключение.
Тоест, намерението му не е било да се самозапали в този час на деня. А какво е правил там? Демонстрирал е с плаката. Демонстрирал е с плаката, искал да окаже обществен натиск, искал да влезе в новините, искал е да направи напрежението около кмета. Вие помните предните какви огромни демонстрации във Варна бяха 70 хиляди. Но не и да се самозапали в този момент. Смятаме, че е така. Смятаме, че е абсурдно човек да иска да се самозапали в този момент и да носи един плакат, който казва, беше самозапаля след 9 но часа. Но доста по-късно. Да. Кажете, съдбата на тези записи, каква е започнахте, започнати си говорим в началото на разговора ни, съдбата на записите, защо те не могат да станат достояние на разследващите или са станали вече достояние на разследващите? Тези записи, сега, вътре в община Варна всички знаем, че ако навлезем, ще намерим много любопитни неща. Но специално тези записи има 4 охранителни камери. Поне на двете от тях би трябвало се запечатало секунда по секунда. Това са актуални кадри от вчера, от Варна, от грамадата, която беше направена и в памет на Пламен, точно и срещу тук управлението на Варна. Точно тук, на Пламен. Вижте, тези записи още от самото начало бяха изискани от районна прокуратура Варна и влязаха в арсенала на доказателствения материал на прокуратурата. Тя ги изгледа, сега пусна някакви слухове, кой ги гледал, кой не ги гледал тия записи, но става дума за един обществен интерес, един огромен обществен интерес. Вие, надявам се, помните, че за Пламен писаха BBC, японския вестник, най-големия, който беше, Комсомолская правда, Шпигел, Нью Йорк Таймс, Уолл Стрит Джърнал и да не изреждам нататък. Целият свят гръмна, че в България заради тежките условия и заради отчаянието хора се запалват. И какво става? 7 месеца по-късно органите, които са призвани да гарантират справедливостта на българския народ, тези органи, смисъл, мълчат, не казват какво се е случило. Защо? Защо не са готови или крият нещо? Еми, вие го каза. Ти го каза. Ти аз го питам. Каза. Крият ти го нещо каза. Или не са готови просто? Според мен действията говорят по-добре от всичко останало. Може да си говорим, да си подхвърляме, да жонглираме с думи. Действията показват, че те крият. Значи има нещо, което трябва да бъде скрито. Въпросът е много деликатен, защото те могат да ни кажат каквото си искат и да продължават да крият записите. Вече сме стигнали до там, че до тази върховна институция за доверие в България ние имаме съмнение. Ние искаме да видим тези записи. Ние имаме фондация Пламен Горанов. Една малка група от нас, от най-близките му приятели, искаме да видим какво се е случило. Като естествено, нали, поемаме отговорността да не правим публични изявления, нали, смисъл. Но искате да видите. Да, искаме да видим. Разбирате ли, ние го познаваме този човек от от ежедневието му. Аз мога да разбера, ако той си дръпне лявото рамо нагоре, дали той е ядосан или е просто иска да се скара с него. Призива се чу от трибуната на нашето предаване на Нова телевизия. Само да кажем, че петиция има, където всички могат да се присъединят към това настояване за истината. Благодаря за тая възможност. Има електронна петиция в интернет. Подпишете я. Ние не се борим за нашите приятели, защото няма да го върнем. Ние мъртвите няма да ги върнем от смъртта. Ще възкръснем всичките в съдния ден. Борим се за живите, борим се за българите, борим се за справедливост.